А сега се връщаме към една благородна инициатива, подкрепена от нас. На Коледа 6 семейни двойки получиха шанс за безплатна инвитро процедура. Ева Веселинова провери как... Много е любопитна, гледай, отишла и да провери и там как е. Провери как протичат процедурите в очакване на двете чертички. Ева отишла и тя за две чертички. Да, не е само по такива материали. Тя ходи и тя да види. Ау, мръсница. Малинко, чакай, не си го и помисли. Ау. Не дей, моля те, стане скандал пак. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова. На Коледа ви разказахме за една благотворителна кампания, която дава шанс на 6 двойки да станат родители. Ние от фондация One World Foundation в партньорство с медицински комплекс за репродуктивно здраве, както и господари на ефира, решихме да направим един прекрасен подарък за Коледа на 5 семейства, като им помогнем с инвитро процедури. Все повече двойки, отлагайки репродукцията си, се сблъскват с този проблем. Ние като медийни партньори на вашата кампания ще продължаваме да информираме нашите зрители. Малко по-късно ви запознахме и с късметлиите. Пред вас са Снежана и Иван. Те повече от 5 години се борят да имат детенце. Надявам се за всички от нас благата вест да дойде във всички семейства по-скоро. Благодарим за дадения ни шанс. И се надявам този път да стигам до успех, тъй като за нас това ще е трети опит. Ми, момче. Момче. Момиче. Просто развълнувани сме. Предстои съвсем наскоро да започнем опита. А днес ще ви покажем първата двойка, която е почти на финалната права. Кога започнаха при вас процедурите и как се чувствате в момента? Чувствам се късметлийка. Просто трябвало да минем по трудния път. Ако не бяхме минали по него, нямаше да срещнем толкова позитивни, усмихнати хора като вас, като екипа на цялата болница. Да не забравяме и фондацията, която ни предостави тази възможност. Какво ви предстои сега и притеснявате ли се? Предстои ни най-съществената част, ембриотрансфера. Не се притеснявам, радвам се, вече сме на финалната права и чакаме двете чертички. Какво се случва с ембрионите на Даниела? Ембрионите на Даниела Кантарева вървят много добре. От 14 общо ембриончета ще върнем две най-добри на днешния ден. Имаме още и 6, които можем да замразим за следващата процедура. Какви са вашите очаквания? Ами дай Боже, положителна проба, после сърдечна дейност и така. Тук виждаме ембриончетата на ден 5 от тяхното развитие. Този и този ембрион ще бъдат върнати. Те са на стадий бластоцист. Тези ембриони, този, този и този ще бъдат замразените ембриони. Това са едни евентуални бебчета. Да, така е. Потенциален живот, Потенциален живот. Да казваме, да. Как мина процедурата? Какво се случи? Всичко наред ли? Процедурата мина много добре, по мое мнение. Като аз се изхождам от мисълта от началото на стимулацията до момента на трансфера. Жената реагира много добре на медикаментите, които използвахме. От тези 8 ембриона днес върнахме 2, които бяха с блестящо качество. Останалите замразихме, за да дадем шанс на двойката за още една, за още 2 пъти дори, да направим още 2 трансфера. Тъй като шансът за бременност средно е 30%, дори при блестящи ембриони. А какво виждаме тук? Ембриотрансфера се провежда под ултразвуков контрол. Тето това е матката. Тази бяла част, която се вижда, това е в кухината на матката и това са всъщност ембрионите. Това е течността, в която те са поставени и изглежда по този начин. В този случай имаме доста шансове да очакваме добър резултат, така че моята оценка е отлична до тук. Палци на младите двойки, им желаем от сърце в техните домове скоро да се чуят детски гласчета. Ето. Нали? Скоро, скъпи приятели, ще ви покажем... В нейния дом? Да, както и да. Скоро ще ви покажем как вървят процедурите и... При вас как е, бе? Кои процедури? Ми процедури? Как и при вас, щях да питам, айде. Скоро ще ви покажем, скъпи приятели, как вървят процедурите при останалите двойки.